От началото на 2016 година в библиотеката на Медицинския университет Варна е най-новото фототипно издание на една от книгите на патрона на Висшето училище, професор доктор Параскев Стоянов. Градът Ловеч, като център на Българския централен революционен комитет, столица на Васил Левски и роден град на поборника Тодор Кирков, е издадена през далечната 1901 година с идеята да помогне за построяването на паметник на ловешките въстаници. В третото издание на историческата книга е включена и кратка биография на Параскев Стоянов, написана от Тодорка Стоянова, дългогодишен уредник на Музея по история на медицината във Варна. Доцент Ставрев, как попадна тази книга в библиотеката на Медицинския университет Варна? Тази книга е много интересна, но конкретно на вашия въпрос, тази книга попада при нас като дарение от издателите Ловешкия исторически музей. С оглед на това, че нашия университет носи името на Параскев Стоянов и също с оглед на това, че в нея са използвани част от материалите от книгата за Параскев Стоянов, която създадохме ние, аз, доктор Капинчева и разбира се и други колеги, преди 10 години, посветена на този велик българин. А какво всъщност, за какво се разказва в тази книжка, издадена през далечната 1901 година? Да, това е трето издание на авторска книга на доктор Параскев Стоянов през 1901 година. Той тогава е бил на 30 години и книгата е с историческа насоченост. Повод да напише такава книга са промените в обществения живот по тези времена и забравата, която, даже забрава не е точната дума, отклоняването на общественото внимание от героичните събития по българските въстания 25 години преди това, където град Ловеч е бил столицата на революционната столица на апостола на свободата Васил Левски. Параскев Стоянов, така като един човек с будна гражданска съвест, решава да обърне внимание на своите съвременници за нещата, които са се случвали и за тези събития, които не трябва в никакъв случай да остават на заден план от ежедневието. А с какво е ценна тази книжка? Книгата е много ценна. Тя е трето издание, тя е фототипно издание. Тоест, по начина по който е създал Параскев Стоянов и по който е отпечатана, в този вид тя излиза с оригиналния си шрифт, с тогавашния начин на изписване и печатане на българската писменост, с текстовите подред негови лични и разбира се с ценното съдържание от тогава. Вътре има и кратка биография на патрона на Медицинския университет, доколкото разбрах. Да, вътре има кратка биография. Сега всъщност ще направя едно кратко описание на книгата. Оригиналната книга «Град Ловеч» от Параскев Стоянов е в 85 страници, разделени на предговор и три основни раздела. Разделите са тематично насочени така. Първият е за църковните борби и мястото на Ловеч и ловешките българи в борбата за църковна автономия. Втората е най-голяма част, това е Ловешкия революционен комитет и Ловеч по време на въстанията за национално освобождение. И третата, много интересна част е посветена на смъртта на Левски, на залавянето му, на тезата за предателството на поп Кръстьо. Там е много интересно поместен последния текст от тефтерчето на поп Кръстьо е преписан и препечатан, където той прави нещо като обяснение, отричане на така разпространената теза, че той е предал апостола на свободата. Има, разбира се, и призиви за създаване на паметник на Васил Левски в Ловеч. Тази книга е и послание към
ловешкото гражданство и въобще към българите за събиране на средства за построяване на паметници на Тодор Кирков, председателя на Ловешкия революционен комитет, и на Васил Левски. Паметника на Тодор Кирков, който отиде в Ловеч и днес го вижда там на площад в центъра на града, а паметника на Левски, който е издигнат по-късно, е най-големият паметник на Левски в България и е висок 9 метра, мисля, че повече от 9 метра. Колко всъщност са направленията, в които е работил този голям общественик, който е станал патрон на Медицинския университет във Варна? Параскев Стоянов е енциклопедична личност. Ние сме се опитали, както споменах преди малко в книгата, която създадохме преди 10 години, да обхванем една така голяма част от палитрата на неговите таланти и дейности. Да ги наречем, една от които е, разбира се, историята и археологията. Той е по-известен у нас като създател на първата хирургична школа в България, известен е като професор-хирург, но който е отворил нашата книжка, ще види, че той е и първият преподавател по анатомия във висшето образование в България. Ще види, че той е създател на природолечението и морелечението, в частност и на първия морски и детски санаториум в България. Занимава се активно с физиотерапия, занимава се освен с обща хирургия и с хирургичните аспекти, научните болести, на акушерството и гинекологията. Още един така много разностранен медицински специалист. А освен това се занимава и с спорт, с туризъм. Параскев Стоянов е първият алпиец в България. Първият българин е скачил 4000 в Алпите. Поне първият известен. Издава няколко ръководства по туризъм, по пешеходен туризъм. И много и много други неща. Другарува така много активно с братята Шкорпел. Знаете, те са в основата на българската археология и въобще на историческата мисъл. Особено пък тук във Варна. Вие преподавате активно. Как впечатляват ли се студентите от тази енциклопедична личност, която е и патрон на университета? На студентите винаги им е интересно. За съжаление, учебната програма е много гъста, много натоварена. И когато преподаваме по нашите дисциплини, специално аз когато преподавам, намирам повод да им кажа това или онова, или ето това нещо. Първи Параскев Стоянов го е споменал. И неща от този род, така им се дига самочувствието и те самите, едно, че се чувстват съпричастни, второ, чувстват така гордост от това, че са част от Медицинския университет Варна.